Всичко започва с един въпрос. Защо да не опитаме? В лабораторията, в университета, в компанията. Една идея, един търсещ ум и решението да създаваш. Когато знанието срещне смелостта да се създава, се раждат нови решения. Така започва промяната. Тя става реалност, когато науката излезе отвъд лабораторията и срещне бизнеса. И идеите оживяват. ПНИ-ИДИТ свързва науката и бизнеса, ускорява технологиите и превръща идеите в реалност. Защото бъдещето не просто се измисля, то се създава. Заедно.